Каква е готовността на страната ни да започне вакцинация срещу COVID-19? И каква организация е създадена? Ще говорим за това след секунди. И още е в посвета и у нас. Огнища на коронавирус в социални домове в Хасково. Заразени са 14 деца и 7 служители от 2 центъра за деца и младежи с умствени увреждания. Ще отворят ли зимните курорти в Европа и кога? Подготвяме се за този сезон от месеци. Персоналът ни е на лице и е в очакване какво ще се случи тази зима. Противоположни са настроенията в алпийските страни. Две обвинения за полицаи от Варна хванат при получаване на подкуп от 2000 лева. Той е един от добрите служители на Вътрешното министерство, доколкото вече може да бъде окачествен като такъв. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте. В събота, 5 декември, аз съм Даниил Михайлов. България е готова да посрещне първата доставка на ваксини срещу COVID-19. В това се увери премиерът Бойко Борисов при посещението си в Центъра за заразни и паразитни болести. Там има два хладилника за съхранение на медикамента. Подобни хладилници ще има във всички регионални здравни инспекции в страната в 6 района за вакцинация. Здравните власти в България трябва да имат готовност за начало на вакцинацията, щом пристигне медикамента у нас, заяви премиера Бойко Борисов. Той дали ваксината, дори и да е по Коледа, по Нова година, по Коледа няма да дойде, но ако по Нова година, пак ако има желаещи, трябва да, независимо от празниците, да се организира вакцинирането. Вакцинирането ще бъде доброволно и безплатно, припомни Борисов. Ваксината ще бъде одобрена от Европейската комисия и гарантирана от Европейската агенция по лекарствата. Безплатен е и ремдесивира, напомни Борисов. Не случайно го казвам. За всички. И е достъпен за всички. Първите хладилници, способни да съхраняват ваксината, вече са в Центъра за заразни и паразитни болести в София. Тук са разположени двата хладилника. Този и другия зад него. Виждате температурния режим на хладилника, минус 71 градуса. Тук може да съберем над 100 000 дози ваксина. По първоначални данни, първата пратка, която ще дойде, ще бъде 125 000 дози. Те и сега работят. Работя, да, готови сме. Подобни хладилници ще бъдат разположени в регионалните здравни инспекции в София, Бургас и останалите центрове в страната. Нашите хладилници, ще, за да бъдат в услуга, най-пълноценна услуга, един ще бъде разположен във Варна, другия в Пловдив и третия в София. В понеделник здравният министър и директорите на регионалните инспекции в 6 вакцинационни района в страната ще започнат работа по детайлите на плана за вакцинация. За да създадем вече локалните логистични режими на поведение, разпределение на ваксината, организация на таргетните групи. В Центъра за заразни и паразитни болести има 11 000 флакона ремдесивир. Очакват се още 6 000. По 2500 оздравяват, което означава, че докторите и медицинските ни работници като цяло успяват много хора да излекуват. В държавната фирма Булбио работят и по новата производствена линия за БЦЖ ваксина, имуноглобулини и препарати за лечение на тетанус, ботулиново и змийско отравяне. Подготвяме износ за Република Турция в момента. Изнасяме по линия на Световната здравна организация за УНИЦЕФ. Според Борисов е било правилно да се възстанови държавния капацитет за производство на подобни медикаменти. Какво показват данните от днес? 3614 нови случая на заразени, при направени 9530 PCR теста. Така положителните проби са близо 38%. Добрата новина е, че излекуваните за денонощието са повече от 2500. Огнище на коронавирус в социални домове в Хасково. Тествани са всички настанени там, а тези с отрицателен резултат са отделени от останалите. Колко са заразените и какво е състоянието им, ще ни каже Цанка Семерджиева. Добър вечер. Добър вечер.
Добър вечер от един от центровете от семейен тип за деца и младежи с увреждания. 21 са заразените, 14 от тях са потребители, а 7 са служители. Първия положителен тест е на детегледачка от миналата седмица. Вчера излязоха резултатите на всички 28 потребители и на още толкова служители в двата центра. Веднага след първия положителен случай в двата центъра е извършена пълна дезинфекция. Всички 28 потребители и още толкова служители са следени за симптоми. Следяха се всяка сутрин постоянно температурата на децата. Нямахме никакви индикации, че нещо от този служител е влезнал в центровете. За сега заразените нямат симптоми и се чувстват добре. Към момента и когато колегите са вземали изследванията, няма оплаквания от потребителите. Имаше отсъстващи от персонала, които са били с оплаквания, които в момента не са били за изследване, но те са се изолирани вкъщи. Сред заразените има 3 деца и 11 младежи. Обитателите на тези центрове не напускат сградите и не контактуват с външни хора. Въпреки всички мерки, които се вземат, и отговорността на всички служители, които са в социалната система. Ето, за жалост, това се случва и при нас. Предстои следващата седмица всички потребители и персонал отново да бъдат тествани. И към положителна констатация от днес. По-строгите мерки срещу коронавируса дават резултат. По-малко линейки с COVID-болни чакат пред Пирогов, намаляват и опашките пред фургоните на спешната помощ. В денят започва с Георги Любенов, заместник директорът на Пирогов. Николай Габровски коментира, че системата се е пренастроила и вече работи по-адекватно. В Пирогов започват да усещат ефекта от по-строгите мерки срещу коронавируса, които бяха въведени преди 7 дни. Ако преди 10 дена пред болницата беше една върголица от линейки, неспирно идващи, от хора чакащи пред фургоните 30-40 души поне непрестанно, едните тръгват, другите си. Просто една вълна, която беше, бих казал, ужасяваща. Към днешна дата има натоварване, има напрежение, но с категоричност не с тези размери. В болницата са настанени около 400 души с коронавирус. Вече започна един цикъл както на приемане, така и на изписване, което беше много важен, защото при първоначалната вълна ние буквално само приемахме. Вече системата се пренастои и работи по-адекватно. Според Габровски, здравната система се справя добре в условията на епидемия. Заради коронавируса обаче, медиците очакват здравната каса да промени подхода при прилагането на мерките, приети от правителството и щаба. Поискахме и среща с премиера, тъй като ние искаме политическа гаранция на най-високо ниво, че тежките условия, в които ние работим, няма да бъдат отежнявани допълнително от подобни административни хватки, тежести и натиск. Достатъчно ни е тежко в момента, за да бъдем обременени с подобни неща. От Лекарския съюз заявиха, че може и да не преговарят с Здравната каса за анекс към рамковия договор за следващата година. COVID отне живота на наш колега. Отиде си и Матей Тодоров, дългогодишен директор на телевизионния център във Варна. Той ръководеше екипите в Морския град в продължение на 10 години. Изказваме съболезнования на близките му. Организираната престъпност се подготвя да открадне ваксините срещу COVID-19, предупреди Интерпол. Британското контраразузнаване МИ-5 засекрети складовете за инжекциите на Pfizer и BioNTech, които постъпват на острова. Цялата операция по доставка и разпределение на препарата е обявена за въпрос на националната сигурност. Междувременно Русия започна вакцинационната си програма от Москва, където руският препарат Спутник V се предлага първо на най-рисковите групи – учители, здравни и социални работници. Високото търсене в съчетание с ограничени доставки превръщат ваксините срещу COVID-19 в течно злато за организираната престъпност, изтъква Интерпол. Според организацията, криминални групировки планират да проникнат във веригите за доставка. Ваксините на Pfizer, BioNTech ще бъдат разпространени в Обединеното кралство другата седмица. Страната, която първа в света одобри препарата, е поръчала 40 милиона дози за 20 милиона жители. Според британската преса, първите количества за острова идват в необозначени камиони на товарни влакове през тунела под Ла-Манша. Британските власти предупредиха срещу предлагането в интернет на бързи, но фалшиви пътища към първите места на опашките за вакциниране. 70 пункта за вакцинация са отворени от днес между 8 и 20 часа в Москва. Онлайн регистрация позволява на учители, здравни и социални работници на възраст от 18 до 60 години да заявят желание за безплатно получаване на първата от двете дози на Спутник V. Взех осъзнато решение, след като разбрах, че повече се страхувам от заразата, отколкото от ваксината. Препаратът се вади от дълбоко замразяване 15 минути преди поставяне. Листовки предупреждават за евентуални странични ефекти с уточнението, че ще са в лека форма и продължителност максимум от 2 дни.
След вакцинацията лекарят оставя денонощен телефон, на който пациентът може да се обади и да получи консултация. Желаещите са хиляди, но не е ясно колко са наличните количества за града с население 13 милиона. Очакванията са до края на годината да бъдат произведени 2 милиона дози. Искам да съм сигурен, че аз и моите близки няма да се заразим. Искам да спортувам безопасно и да водя живот максимално близък до обичайния. Не подлежат на вакцинация приелите инжекция през последните 30 дни или хора с респираторни проблеми през последните 2 седмици, както и хронично болни, бремени и кърмещи жени. Москва е епицентър на пандемията в Русия. В страната има над 2 милиона и 430 хиляди заразени и над 42 хиляди починали. Втората вълна на пандемията от коронавирус удря всички зимни курорти в Европа, а европейските страни все още са разединени за новия сезон. На единия полюс са държави като Австрия и Швейцария, които уверяват, че са взели мерки за безопасност и ще осигурят условия за практикуване на зимни спортове с работещи съоръжения. На противоположното мнение е Германия, която настоява пред Брюксел за пълно затваряне на планинските курорти до 10 януари. Франция ще осигури достъп до снежните склонове, но без да пуска лифтове. Италия се колебае и отлага решенията за отваряне на зимни курорти в зависимост от последните данни за разпространението на COVID-19. В подобна установка налипсват и абсурдни ситуации, Милена Танасов обобщава. Близо метър сняг се очаква да падне този уикенд по южните склонове на Алпите. Така въпросът за снежната покривка по време на празниците вече получи отговор. Пред жителите на Кортина Дампецо стои друг въпрос. Дали италианските власти ще дадат разрешение за отваряне на планинския курорт? Ако той остане затворен за Коледа и Нова година, очакваните загуби за сезона са към 60%. Загубата за едни подхранва надеждите на други. По френските склонове на Пиренеите, лифтовете и влековете няма да работят. По същите склонове на съседна Испания за Коледа очакват туристи. Съоръженията, хотелите и ресторантите ще работят при нови мерки за сигурност. Кабината побира 9 души, но ще допускаме само 6. Маските са задължителни в кабините, както и на опашките за лифтовете. В курорта Бакера Берет магазините зареждат с нова стока. От 21 декември ще можем да се придвижваме свободно и хората ще дойдат. Разчитаме много и на френските клиенти, които са важни за нас. От другата страна, във френските курорти, хората са в недоумение. Подготвяме се за този сезон от месеци. Персоналът ни е на лице и е в очакване какво ще се случи тази зима. За собствениците на магазини и ресторанти ситуацията е катастрофална. Може да отворим, но няма да имаме клиенти. Надеждите за спасяване на сезона в тези курорти са насочени за периода след 10 януари. За съжаление, у нас все още няма туристи в Банско, въпреки че лифтът там вече работи. Ако времето позволи, през следващата седмица ще отворят и няколко писти. Хотелиери и ресторантьори се надяват около коледно-новогодишните празници ситуацията да се подобри. За Банско на прага на зимния сезон включваме Антония Сокалинска сега. Добър вечер, Тони! Добър вечер и от Банско, колеги. Тук за сега се въздържат от прогнози за предстоящите празници Коледа и Нова година. Надяват се на повече туристи. Резервации има, но те са доста плахи, казаха от Съюза на туристическия бизнес. Заради по-строгите мерки и затворените заведения, студентите тук за 8 декември също ще бъдат доста малко. Така че на прага на новия зимен сезон, неизвестните за предстоящия туристически сезон в Банско наистина са много. Хотелиери, ресторантьори, всички тук следят епидемичната обстановка в Европа, както и у нас. Ще видим дали след 21 декември част от ограниченията ще отпаднат и дали заведенията отново ще отворят врати. Вижте още в репортаж. Георги Думанов е собственик на хотел с 80 легла, към който има и механаст двойно повече места. Предприява всичко необходимо за осигуряване на безопасни условия за гостите си. Очаква да види дали ограничителните мерки в страната ще бъдат смекчени след 21 декември и дали ще отворят заведенията. Много от колегите няма изобщо да отварят, доколкото знам, за целия сезон, но другите колеги са в готовност, кой с намален персонал, кой с пълен персонал, но остава ни надеждата за един що-годе успешен сезон.
Надежда за добра посещаемост на курорта след 21 декември изрази Рая Коева от Съюза на туристическия бизнес в града. Голяма част от колегите се подготвяме за коледните празници, все още са в ремонт, защото адаптираме нашите обекти, нали, спрямо изискванията, спрямо това, че все пак наистина всички са заинтересовани да бъде една безопасна година. По думите и през миналата седмица резервациите за коледните и новогодишните празници са били по-плахи, но сега се наблюдава известно раздвижване. Хората вече си планират празниците, имаме повече запитвания, съответно и повече резервации, дори не само от българи, съседни балкански страни. При стриктно спазване на противоепидемичните мерки в Банско заработи и кабинковият лифт. Предполагам, че от другата седмица ще пуснем вече и определен брой писти в планината за скиори. Заради ограничителните мерки, групите от обучаващи се скиори в ски училището ще бъдат до 10 човека, каза още Обрейков. Криминален сюжет от Варна. Разследващ полицай е бил хванат с подкуп в размер на 2000 лева в момента на получаването на парите. Досъдебното производство е за корупционно престъпление и се води съвместно от окръжната прокуратура във Варна и от дирекция вътрешна сигурност в МВР. Подробностите от Нивалина Няголова. Старши разследващият полицай с инициали ЛЛ е бил наблюдаван в продължение на една година. Задържан е вчера от служители на вътрешна сигурност при получаване на сумата от 2000 лева. Тези 2000 лева са част от искана сума в размер на 10 000 лева, като през периода декември 2019 година до декември месец 2020 година са получени 5000 лева, които са, пак казвам, част от тази обща сума в размер на 10 000 лева. Полицаят е водил разследване срещу даващият подкупа за пране на пари. Срещу сумата от 10 000 лева е предложил да води разследването по удобен начин. С оглед на доказателствата, които разполагаме, този разследващ полицай е въвел в заблуждение даващите парите, че иска и част от сума, която да бъде предоставена и на наблюдаващия прокурор. По данни на прокуратурата, обвиненият в корупция полицай е действал сам. Над 20 години стаж има служителя. Много, един от добрите ни служители, може би чувството му за недосегаемост, а такива няма да има в МВР, няма провинения до сега. Той е един от добрите служители на вътрешното министерство, доколкото вече може да бъде окачествен като такъв. Срещу разследващият полицай са повдигнати две обвинения за подкуп чрез използване на служебно положение и за измама. Наказанията, които може да получи, са затвор до 10 години, лишаване от права и глоба в размер на 20 000 лева. Политика в съботния ден. Националният съвет на БСП изключи от партията депутата от Варна Иван Иванов, защото участвал в побой над председателя на Общинския съвет на БСП в Долни Чифлик Валентин Вълчев. От ръководството на партията заявяват, че не толерират поведение на съвместимо с морала и законите на страната. 150 дни на протести с искане за оставката на правителството и на главния прокурор. Недоволните се събраха пред Министерския съвет, а след това шестваха в центъра на София. Протестът беше подкрепен от представители на Орловград, майките от системата Ни убива и АБВ. Протестът започна в 14 часа пред Министерския съвет. Под прозорците на властта отново бяха издигнати знамена и транспаранти, а викова оставка огласиха площада. Да излезне на предна линия! На паветата, там откъдето започнахме преди 150 дни, да ги започваме! Знак на недоволство срещу правителството към фасадата на Министерския съвет полетяха тикви. Майко Борисов, правите твили на гафове и винаги излиза чист и невинен. Трябва да има справедливост на тая свят. Какво искате да се промени? Еми, дай да станем като Румъния. Искаме да вземем 2000 лева минимална заплата и 1000 лева минимална пенсия. Искаме да живеем в една честна държава. Искаме да има върховенство на закона най-вече и да не се допускат повече да се управлява една република като монархия. След това протестиращите се отправиха на шествие, като първо се насочиха към немския коледен базар, където преодоляха опашката и загражденията. Демонстрантите се сляха с посетителите и поискаха подкрепа. За кратко протестиращите се спряха и пред съдебната палата, за да поискат оставката на главния прокурор. След това продължиха към НДК. Шествието обиколи централата на ГЕРБ, където кръстовището беше блокирано, след което протестиращите отново се върнаха пред Министерския съвет.
България модернизира летищата си заради покупката на самолети F-16. Това заяви премиерът Бойко Борисов, опровергавайки появили се твърдения, че у нас има оръжия, с които се подготвя удар по държави около Черно море. Една тема вчера имаше доста провокативна, че България се... че в България сме имали оръжия, включително и ядрени, за да се подготвя съответно и удар по държави около Черно море. Единственото, което различно се прави в България в последните месеци, е да се подновяват самолетите, които всички знаете, механизираната техника, корабите, които са планирани от много години, и нашия флот, дето се вика, в окаяно състояние, и затова е необходимо да ги сложим новите кораби в въоръжението на българската армия. Единственото ново, което се прави, това е укрепването на летищата с нови писти, с нови радари, с нови инсталации, тъй като новите F-16 Block 70 не могат да кацат на тези писти. Премиерът на Република Северна Македония Зоран Заев заяви, че България най-вероятно ще наложи вето за начало на преговори с Европейския съюз. Пред радиоканал 77 той каза, че трябва да минат парламентарните избори в България през март до година. Вицепремиерът Красимир Каракачанов, който също участва в радиопредаването, заяви, че София обявила при какви условия ще подкрепи Скопие още през октомври миналата година. Имаме време все още. Всекога ще оставам простор. Но очигледно е дека Република България ќе остави блокадата. Ке имаме вето. И за мене мислам дека треба да ја почекаме да поминат изборите, да бидем потрезвено, да не бидат под прицок на изборите, да се решава на пролет. Крајот на март се изборите во България. България многу јасно е заявила своите критерии на базата на които тя ще подкрепи насрочването на първата междуправителствена конференция за започване на тези преговори. Българското правителство сключи договора с правителството на господин Заев на 1 август 2017 година за добросъседство и приятелство, само че за съжаление 3 години и 3 месеца този договор на практика не се изпълнява. И за казуса Лондон-Брюксел, разговор между британския премиер и председателя на Еврокомисията трябва да преодолее застоя в търговските преговори за избягване на хаотичен край на сагата Брекзит. Неуредени остават въпроси около търговията, пътуванията и бизнеса, а преходният период изтича в края на декември. Лидерският диалог между Джонсон и фон дер Лайен може да даде политически импулс за сближаване на позициите или да подчертае как червените линии на двете страни правят споразумението непостижимо. Преговарящите екипи на Великобритания и Евросъюза обявиха пауза в преговорите, които не дадоха резултат по три ключови въпроса – риболов, гаранции за справедлива конкуренция и начините за решаване на бъдещи спорове. Ключов въпрос остават френските искания за риболовни права в британски води. Сблъсъци в Париж по време на масов протест срещу новия закон за сигурността стигна се до употреба на сълзотворен газ. Множество сгради бяха изпочупени, а няколко автомобила избухнаха в пламъци, докато участниците в шествието се насочваха към централния площад на републиката. Миналия уикенд също беше белязан от подобни сцени при протести срещу закона, който ще ограничи публикуването на снимки на лица на полицейски служители. Отново у нас в Пловдивската болница Свети Мина да заработи детска градина с помощта на финансиране по европейска програма. Идеята е градината да се грижи за децата на медиците, които работят в здравното заведение. Така служителите в болницата ще бъдат улеснени, защото често и двамата родители са здравни работници и имат дълги дежурства. Над 20 са служителите в общинската болница Свети Мина в Пловдив, чието деца са на възраст за градина. Сред тях е и доктор Севдалина Ламбова. Майка съм на дете на 3 години и мога да кажа, че за работещите в сферата на здравеопазването медицински специалисти наистина е едно голямо предизвикателство. Моя съпруг също е лекар в случая, така че е много трудно. За да се реализира идеята, от ръководството на болницата вече са подали документи за кандидатстване за финансиране по оперативна програма Развитие на човешките ресурси. Ние трябва да финансираме със собствени средства 20% от проекта и кандидатстваме за останалите 80%. Целият проект е на максимална стойност 150 000 лева.
Болницата, която дълго време имаше финансови проблеми, в момента е в относително стабилно състояние, обясни управителя. 30 000 лева, които са нужни за съфинансирането, най-вероятно ще дойдат от получаване на изработени надлимитни средства от 2015 и 2016 година. Това помещение, което се намира във вътрешния двор на болницата и в момента се използва основно като склад, е предвидено да се превърне в детска градина за децата на медиците. Мястото се нуждае само от козметичен ремонт. Храненето ще се извършва чрез кетеринг, а пациентите на болницата няма да имат достъп до децата. Помещението е изолирано, ще бъде по всички правила на ХЕИ-то, на РЗИ-то, така че няма да има никакво безпокойство. Много служители биха се възползвали. Ако болницата получи финансиране, детската градина може да заработи най-рано след 6 месеца. По проекта ще бъдат наети и двама учители. Коледен базар с ръчно изработени сувенири от майки на деца с увреждания отвори и в зала Хамелеон във Варна. Базарът предлага също картини, бижута и коледна украса, а събраните средства ще бъдат използвани в подкрепа на семействата с деца с увреждания. Идеята за коледния базар тръгва от София и във Варна бързо намира последователи в социалните предприятия. Ръчно изработените и украсени сувенири се предлагат с благотворителна кауза в полза на майките на деца с увреждания, които са ги изработили, а социалните предприятия само помагат за продажбата им. Независимо от така негативната страна на COVID-ситуацията, да дадем възможност както на майките да реализират свои продукти, така и на хората и на обществеността да могат да закупят хубави и красиви, елегантни подаръци и украса за Коледа. Още в деня на откриването на коледния базар не липсваха посетители, привлечени от каузата. Това за мен е много полезно и наистина е по-добре да се включат много повече хора, въпреки че като цяло не всеки, нали, има възможност. Но аз винаги съм го правила и сега пак бих го направила. Този дух на доброта и взаимопомощ се пренася и в тази инициатива. Това е най-хубавото. Базарът ще бъде отворен до нова година. Ръчно изработените сувенири ще се предлагат и онлайн на страницата на сдружение «Няма невъзможни неща», където всеки може да подкрепи семействата с деца с увреждания. А в центъра на София в навечерието на Николден отвори врати рибен пазар. Посетителите могат да избират различни видове риба и морски дарове при стриктно спазване на противоепидемичните мерки. По-малко от час, след като отвори пазарът, улица Оборище се напълни с хора. Щандовете бяха разположени само от едната страна на улицата. Имаше отделни места за вход и изход, както и постоянни препоръки за спазване на противоепидемичните мерки. В магазините е много голяма навалица. А тук как ви се струват мерките? Еми добре, дистанция има, всички са с маски. На моменти обаче, може би заради интересът към щандовете, мерките не се спазваха и дистанцията между хората беше много по-малка от метър и половина. Преди да купят риба за празника, хората следят основно да е прясна и качествена. Така беше и днес. Дали все още обаче се търси шаран за Николден? Може нещо друго да изберем. Вителна, по-интересна, штука или нещо друго, а сом искаш. Ще сложим чернокоп и лаврак. А традиционният шаран? Сега, тази година ще пропуснем. Почитат само сьомга, лаврак и ципура. Забравили са какво са вкусните български риби. Традицията е шарана, но за съжаление не го харесваме. Нещо друго, може би толстолоб. Или сьомга. Вече са модерни и морските риби. Сьомга, която е напълно нетрадиционна, калмари, октоподи. Но има интерес към българските си неща, които са прясни. Освен сурова риба, на някои от щандовете се предлагаше и печена. Ако искате да съсипете по-голяма част от рибите, пържите. Ако искате да е нещо вкусно, здравословно, печете. Най-доброто е печене. Пазарът се намира на улица Оборище между храм паметника Свети Александър Невски и булевард Васил Левски. Ще продължи и утре от 11.30 до 20 часа. И днес е празник, така че честит им ден на всички, които празнуват. Завършваме с телевизия. Тази седмица БНТ-1 отбелязва юбилея на режисьора Милен Гетов. С един от най-емблематичните му филми «Умирай само в краен случай». Милен Гетов е режисьор на телевизионните екранизации по романите на Богомил Рейнов, продуцирани от БНТ. А в главните роли ще видите Коста Цонев, Николай Бинев, Стефан Данилов и Барбара Брилск.
Първата част гледайте тази вечер след късните новини в 23:10 в рубриката Студио Хикс, а утре вечер очаквайте развръзката в 23:55. След секунди пък е началото на предаването Европейци. Там ще ви заведем на разходка до Чевдар, едно нетипично българско село, което под нищо не отстъпва на европейските. Какво накара едно младо семейство да избере малкото село пред големия град, разказват Цанка Николова и операторът Мартин Костов. След още новини има в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Хубава съботна вечер от нас. Довиждане.